Здравейте, аз съм Петър Теодосиев от BG Наука. В това видео ще ви покажа как да използвате Google Docs за вашата научна работа или преподавателска работа или за лична употреба. Ние се намираме в Google България. Влизаме. Тук вече съм се логнал с моя акаунт petarnauka.bg. Всички вие, които се регистрирате в nauka.nauka.bg, портала за учени и преподаватели на BG Наука, може да получите такъв имейл, вашето име memuskla.nauka.bg. Долу ще ви сложа и линк да видите как може да стане. Въвеждаме си паролата, влизаме и тук в квадратчето горе в дясно са показани абсолютно всички услуги, които Google предоставя. Това е Email, Drive, Docs, Sheets, Slides, Календар, много други опции и услуги, които друг път ще ги обсъдим. Сега влизам в Docs. Какво е Docs? Docs е, ако сте работили с Windows, Office, това е като едно към едно Word. Влизаме в Blank или празно. И тук общо взето, предполагам всички ви е познато, прилича като Word, горе е за заглавие, може да го кръстим, примерно, тестов документ. Тук вече можем да работим на самия документ. Както виждате, веднага се образува папка. Това е в Drive, Google Drive, и тук имам много папки и файлове и аз мога да избера BG Наука Files, мога да го посложа там, мога да създам нова през New Folder иконката или просто да ми бъде в началната позиция на Google Drive. Където искате може да сложите, може да сложите звездичка, за да е обозначено като важно. Тук всички настройки от инструменти, които може да ползвате, които вероятно ви се познати през Word. Всичко, което може да си представите да се работи с документ, го има тук. Всичко е онлайн, както виждате в момента съм в браузъра. docs.google.com в моя си акаунт, който е petarnauka.bg. Абсолютно всичко е cloud, т.е. в интернет. Базирано, както виждате, All Changes, Save in Drive, всичко се сейва на 3 секунди и общо взето може да работите без никакъв проблем. И така тук може да направите както заглавие, да бъде друг шрифт, малко или голям. Да бъде болднат, да бъде в средата, текста да бъде нормален текст. Тук може да пишем абсолютно без проблем. Може дори, ако искате и имате готов текст, да го пейснете тук, т.е. да го поставите и всеки текст от друг документ да бъде предоставен тук. Аз имам няколко варианта. Ето сега тук може да пробваме като го поставим, да видите как изглеждат дълги текстове. Ето сега за този текст само направихме копиране на едно и също нещо, много пъти. Ето вижте как изглежда. Едно към едно с Word. Лично за мен е много удобно, много приятно. Може да се увеличите, ако искате. Да изглежда по-голямо, да ви е удобно. Да е както за вас си. Може да сложите самия текст да бъде подреден по-навътре, по-навънка. Въобще можете абсолютно всичко да коригирате, да поправяте, да работите без никакъв проблем, да използвате всички инструменти
да създавате таблици, да създавате колони на текста, да създавате различен вид изглед. Може да сложите всякакъв вид таблици, всякакъв вид допълнителни инструменти и общо взето това всичко е безплатно. Това е много, много важно. Това е отворена платформа, може да се използва от всеки и реално може да споделяте този документ. Ето тук, сега ще ви покажа как да го изтеглите. Ето, може да изтеглите като значи, файл, download, може да го изтеглите като Microsoft Word, като Open документ, като rich text формат, PDF, plain text, webpage, т.е. като HTML или EPUB за различни онлайн четци. Огромен набор от инструменти, които може да използвате. Може да го използвате като имейл, да го сейвнете като имейл, да смените, да изберете език, да го сложите в определена директория, където искате. Наистина да го принтирате. Много голям набор от документи. Много гъвкав е самия софтуер. Всичко, както казах, се сейва на 3 секунди. Всяка една промяна се запазва. Също така, ето отгоре дясно, share или споделяне, може да го споделите с когото и където си искате. Тук може да напишете имейл. Примерно мога да напиша, да в случая ще е моето име. Ето, Петър Наука. И също така, ако искате, тук може да дадете да едитва, да коментира или да преглежда документа човека, с който ще го споделите. Също така, ето, Get Shareable Link. Може да вземете линк и този линк може човека, който го притежава или който вие му го дадете и той го отвори, да вижда, да коментира или да директно редактира вътре. Примерно аз сега ще го взема като edit, т.е. да редактира, копирам линка и давам send. Ако дам send, ще изпрати на имейла, който съм посочил, в случая Петър Наука, достъп с линка към документа, както и този линк горе ще бъде работещ и всеки, който го притежава, ще може да редактира. Ако искате да няма човек, а само линк, може да вземете само линка, да, тук да не посочите никой, и къде е дън, вие ще имате работещ линк, сега ще демонстрирам, дадахме дън, и този линк, който го притежава, ще може да работи. Сега аз съм си с моя си акаунт, но дори да не съм, няма никакъв проблем човека, който притежава този линк, да прегледа, да редактира, да добавя каквото и както си иска. Всичко е въпрос на организация и на съвместна работа с хората, с които работите. Това може да се използва дори за обща работа с студенти, да се споделя един документ с студенти, заедно студентите да работят върху един документ. Ето както виждате, в момента тук, на този прозорец, е показано кой къде е штракнал. Петър Теодосиев е горе вляво, ето както виждате моя курсор е тук, мига, а пък в предната страница долу на заглавието. И така се показва кой къде в момента работи и редактира. Мога едновременно тук да сменям и както ще веднага е променено и пише кой. И от този документ тук и пак ще пише кой къде е сменял. Има много инструменти, които може да се използват. Ще оставя на вас да ги проучите и да ги разучите. Ще ви дам няколко линка към други видеа, много по-подробни с детайли за Google Docs. Така че използвайте Google Docs и работете по всяко време, навсякъде, независимо къде сте, лесно достъпно е и много ефективно се работи с Google Docs. Реално аз го използвам много-много повече от Windows Office.
Радвам се, че гледахте, дано да ви бъде полезно това видео и до нови срещи!